Merci, merci à nos musiciens qui ont ouvert cette soirée de belle manière. Ce sont au violon Alexander Ivanov et puis au violoncelle Viara Tultukova. Tous deux sont d'anciens boursiers du Fonds Katsarov et ils nous ont interprété du Vivaldi. C'était la sonate opus 2 numéro 8. On peut les applaudir encore une fois. Nous aurons la chance de les retrouver à 2 reprises encore tout au long de la soirée. Madame, monsieur, bonsoir. Je vous souhaite la cordiale bienvenue à la cérémonie de remise du prix Constantin Katsarov 2023. Je m'appelle Isabelle Falconier, je suis la directrice du club suisse de la presse et j'ai le plaisir et l'honneur d'être ce soir votre maîtresse de cérémonie. Et j'ai l'immense plaisir de passer de suite la parole au recteur de l'Université de Genève, monsieur Yves Flukiger. Monsieur Flukiger, vous avez la parole. Monsieur l'ambassadeur de Bulgarie auprès des Nations Unies, monsieur le représentant de l'ambassade de Bulgarie à Berne, monsieur l'ancien recteur, mesdames et messieurs, chers collègues, c'est un immense plaisir pour moi en tant que recteur de l'Université de Genève de vous accueillir dans cet auditoire pour la remise du prix, premier prix Constantin Katsarov qui sera remis ce soir. C'est un très grand plaisir de notre point de vue parce que comme vous le savez, ce prix est aussi à l'occasion de la célébration du 125e anniversaire de la naissance du professeur Katsarov, qui a enseigné le droit à l'université de Sofia de 1931 à 1951, puis qui a été privat de sang à la faculté de droit de l'université de Genève de 1963 à 1969. Et on lui doit la création de ce fonds Katsarovi qui a soutenu tellement de boursiers et de boursières d'excellence, et on l'a vu tout à l'heure avec cette magnifique illustration musicale qui a été fournie par 2 anciens boursiers du fonds Katsarovi. La mission de ce fonds Katsarov, faut-il le rappeler, est en particulier d'octroyer des bourses et des subsides à des étudiants bulgares qui désirent poursuivre leurs études en Suisse, ainsi que d'accorder des soutiens à des initiatives qui favorisent le rapprochement de la Bulgarie et de la Suisse. C'est dans le cadre de cette mission que le comité du fonds Katsarovi a décidé de mettre à disposition un financement de lancement, ce qu'on appelle parfois le seed funding, pour l'élaboration de projets de recherche collaborative qui associent au moins un partenaire qui réside en Suisse et un autre qui réside en Bulgarie. Ce mécanisme de seed funding permet de préparer des projets de recherche plus ambitieux qui sont ensuite soumis à des agences de financement telles que le Fonds national suisse de la recherche scientifique ou encore au Fonds européen Horizon Europe. Même si la Suisse n'en fait pas encore partie, on peut espérer que dans les prochains mois, cette question sera très rapidement résolue et qu'on aura de nouveau l'occasion de postuler à ces fonds de Horizon Europe qui sont aussi tellement importants pour l'avenir de notre place scientifique en Suisse. Ce financement peut être aussi utilisé pour des courtes visites de chercheuses et de chercheurs bulgares en Suisse ou à l'inverse, de chercheuses et de chercheurs suisses qui vont faire des séjours en Bulgarie. Ceci, évidemment, favorise les collaborations entre nos 2 pays et c'est évidemment une mission de notre université que de pouvoir étendre ces partenariats non seulement vers l'Europe, mais vers l'ensemble des pays tels que la Bulgarie. Le fonds a soutenu plus de 300 personnes depuis sa création à environ 55 ans et je suis vraiment heureux de pouvoir célébrer cette première attribution du prix Katsarov à l'occasion de cette célébration de ce 125e anniversaire de la naissance de M. Constantin Katsarov. Et j'aimerais remercier évidemment toutes les personnes qui participent à ce fonds Katsarovi, notamment son président et sa vice-présidente. Puis je me réjouis de cette soirée. Je n'aurai pas malheureusement l'occasion d'y assister en totalité puisque l'avis de recteur veut qu'on passe d'une manifestation à l'autre. Et donc on m'attend vers 19h30 pour un autre événement aussi important sur le changement climatique et j'aurai malheureusement devoir vous quitter assez rapidement, mais j'aimerais encore une fois vous souhaiter une excellente soirée et remercier l'ensemble des représentants du fonds Katsarovi pour cette générosité à l'égard de l'Université de Genève et pour l'attribution de ce prix à M. Kospelinov. Merci beaucoup et très bonne soirée à toutes et à tous. Monsieur le recteur, merci. J'ai l'immense plaisir maintenant de passer la parole au président du Fonds Katsarov, monsieur Jean-Claude Nicole. Par ailleurs, homme de presse et écrivain. Voilà. Merci à vous de nous faire l'honneur d'être parmi nous aujourd'hui. Voilà. Je vais tout de suite vous accompagner. Voilà.
Merci. Et voilà. La parole est à vous, Monsieur le Président du Fonds Katsarov. C'est un privilège, Monsieur le recteur de l'Université de Genève, de pouvoir vivre cet événement dans votre université. Et c'est pourquoi j'ai d'emblée à cœur de vous en remercier très chaleureusement. Et je tiens à souligner l'efficacité extraordinaire de la collaboration qui s'est nouée entre votre service de communication et notre secrétaire général. C'est à cet effort commun que nous devons de pouvoir maintenant, comme nous le faisons, entourer notre hôte d'honneur, Georgi Gospodinov. Mesdames et messieurs, il n'est pas possible d'ouvrir ces propos sans mentionner la personnalité de Konstantin Katsarov. Il est de ceux qui laissent sur cette terre une trace de leur partage et de leur passage. Konstantin Katsarov est né à Sofia en 1898. Il a obtenu son doctorat en droit à Berne en 1920 et de retour au pays, il trouve une Bulgarie abattue après la défaite subie aux côtés de l'Allemagne. Ça va le déterminer, avec d'autant plus de conviction, de lancer sa vie professionnelle. Il ouvre une étude d'avocat, il inaugure une pratique de conseil en propriété industrielle, il multiplie les publications consacrées à ses études juridiques, il participe à de nombreux congrès internationaux et il se voit attribuer à la grande université de Sofia, Sant Kliment Ohridski, la chaire de droit commercial. Entre-temps, il s'est marié et il a eu la chance de trouver une épouse admirable, Zinovia, qui sera toujours pour lui une source inaltérable de confiance et d'affection. Et comme j'ai eu dans ma vie cette même chance, je vous parle en connaissance de cause. Qu'est-ce qui pouvait contrarier un parcours aussi impeccable? Des petits ennuis de santé, car il est faible des poumons, mais ce n'est rien à côté du cataclysme qu'a été le déclenchement et l'issue de la Seconde Guerre mondiale pour des millions de citoyens des pays de l'Est. La Bulgarie était du mauvais côté et le professeur Konstantin Katsarov avait eu d'innombrables contacts avec des entreprises allemandes, françaises, britanniques, américaines. Il avait même, pensez donc, loué des locaux à la légation suisse à Sofia. C'était un candidat potentiel à l'accusation d'avoir travaillé à la solde de puissances ennemies. Et depuis 1945, il est assigné à résidence. Il est soumis à la surveillance permanente de la sécurité d'État. Son bureau de consultation de propriété industrielle, qui était sa principale source de revenus, est fermé. 3/4 de ses biens, qui étaient importants, ceux qui avaient été procurés par ses activités, sont saisis. Et puis,
en 1953. Il est condamné par le tribunal du peuple à 15 ans d'emprisonnement. Jugement confirmé par la Cour suprême. C'est alors que se produit un miracle. Le président de la Cour suprême requiert de l'Assemblée nationale de surveillance des appels qu'elle procède à un réexamen du jugement ayant condamné Constantin Kazarov. Et à l'issue de ce réexamen, il est constaté qu'il n'y avait aucune preuve contre lui, que le jugement était contraire à la loi. Il est donc annulé. Constantin Kazarov est réhabilité. Pour lui, cette victoire morale a une valeur incomparable. Malheureusement, sa santé, notamment en prison, s'est dégradée. Alors il obtient l'autorisation de venir en Suisse pour s'y faire soigner. En été 1956, il est dans le sanatorium universitaire de l'Aisin. Et en octobre, il vient s'établir à Genève. C'est alors que nous nous rencontrons, car il a besoin d'un collaborateur, juriste, pour parachever l'adaptation française de sa dernière grande œuvre juridique, la théorie de la nationalisation. Il me confie ce mandat. Je vais donc pendant 2 ans travailler à ses côtés, en marge de mon stage d'avocat. À l'époque, je regarde cette canne, je ne faisais que courir. Le travail nous permet de nouer des liens, me permet de comprendre le sacrifice que nous avons demandé à ces pays de l'Est. Et c'est alors que le professeur Kazarov, qui n'avait pas de moyens de subsistance, décide de créer à Genève un bureau de conseil en propriété industrielle, idée totalement novatrice à l'époque, pour déposer des modèles, des brevets et des marques dans les pays de l'Est. Cette initiative se heurte à un obstacle. Il ne peut pas le faire sous son nom, car son épouse n'a pas reçu l'autorisation de quitter la Bulgarie. Alors il me demande si j'accepte de lui prêter mon nom, et je donne mon accord, après quelques hésitations, parce que vous pouvez imaginer le risque que cela comportait. L'activité, c'est le début de la seconde vie professionnelle de Constantin Kazarov, qu'il mène comme la première, avec une efficacité, un sens entrepreneurial extraordinaire. C'est un succès qui lui permet, en 1969, de réaliser sa grande idée, créer un fonds qui porte son nom auprès du Fonds général de l'Université de Genève. Il m'a demandé d'être son exécuteur testamentaire, de siéger au comité du fonds, à vie comme exécuteur testamentaire, ce que évidemment j'ai accepté. Donc j'ai été membre du premier comité. Je n'ose pas vous dire au combienième comité je suis, mais j'en suis le patriarche. Entre-temps, il avait pu faire venir son épouse, ce qui avait réglé sa situation sur le plan de l'exploitation de son bureau de conseil.
Et c'est ainsi que de 1969, naissance du fonds, à aujourd'hui, 54 ans, durant ces 54 années, comme monsieur le recteur a eu la gentillesse de le rappeler, des centaines et des centaines de bourses ont pu être attribuées à des étudiants et chercheurs bulgares, notamment à une période où sortir du rideau de fer était impossible, sauf exception. Et le fait que des étudiants viennent en Suisse et retournent ensuite en Bulgarie était justement au nombre des exceptions. Nous avons développé des soutiens à des publications et initiatives bulgaro-suisses. Nous avons créé des financements pour lancer des projets coopératifs entre la Bulgarie et la Suisse. Et puis, dernière initiative, le comité a décidé de créer, pour le 125e anniversaire du professeur Kazarov, un prix qui serait décerné chaque année à une personne dont le mérite aurait été reconnu comme revêtant une valeur sortant de l'ordinaire pour la Bulgarie, qui n'avait jamais cessé d'être la patrie de Constantin Kazarov. C'est en 2023 la première édition de ce prix. À l'unanimité, le comité a désigné comme lauréat Georgi Gospodinov. Mesdames et messieurs, j'espère, mais je crois que s'il était parmi nous maintenant, Constantin Kazarov serait fier du chemin parcouru par sa fondation et heureux que Georgi Gospodinov ait été désigné comme premier lauréat. Je vous remercie de votre présence et de votre attention. Merci infiniment, Monsieur Jean-Claude Nicole, pour ce très beau discours. Et encore une fois, merci de nous faire l'honneur d'être parmi nous ce soir. Voilà. J'ai le plaisir d'inviter à rejoindre le pupitre la vice-présidente du Fonds Kazarov, Madame Laurence Boisson de Chazourne, par ailleurs professeure de droit international dans cette université de Genève. Madame Boisson de Chazourne, à vous la parole. Monsieur le recteur, messieurs les ambassadeurs, monsieur le président, mesdames et messieurs, chers collègues, il me revient le grand honneur de prononcer la laudatio de notre lauréat, monsieur Georgi Gospodinov. Monsieur Georgi Gospodinov est né en 1968 à Yambol, au sud de la Bulgarie. Romancier, novelliste, poète, dramaturge, il est l'un des auteurs contemporains majeurs de l'Europe de l'Est et est lauréat de nombreux prix littéraires. Il est l'écrivain bulgare le plus traduit, il l'est en 40 langues. Paru en 2020, son troisième roman, Le pays du passé, Time Shelter en anglais, a été récompensé par le prix Strega en 2021 et par l'International Booker Prize en 2023. Le pays du passé est un jeu littéraire complexe sur le temps, la mémoire et la nostalgie. Au centre, il y a cet étrange personnage, l'insaisissable psychiatre Gaustin, créateur à Zurich d'une clinique à produire du passé. Les patients atteints d'Alzheimer ou de démence sont victimes d'une tragique perte de mémoire en fin de vie. Toutefois, ils peuvent pour de courts instants
grâce au psychiatre Gostin, se replonger dans leur passé, plus précisément dans leur décennie de prédilection, voire dans leur âge préféré, et donc raviver leurs meilleurs souvenirs. Il s'agit d'abri-temps, d'espaces temporels protégés. S'agissant de la mémoire et de l'histoire personnelle de Georgi Gospodinov, c'est son année de naissance, la fameuse année 1968, qui est prise pour prétexte littéraire d'un retour en arrière. S'ouvre de la sorte une quête personnelle et historique associant l'Europe et ses États membres et la mélancolie du passé commun apparaissant comme doublés d'angoisse. Donc la mélancolie de ce temps passé apparaît comme doublé d'angoisse diffuse et ensuite de crainte grandissante et d'effroi. Quel avenir si l'Europe tentait d'échapper au présent et cédait à la nostalgie du passé? Un référendum sur les décennies préférées des pays européens se voit organisé, y compris en Suisse, pays qui constitue par ailleurs un leitmotiv du roman. La lecture du roman se fait ainsi haletante. Sans dévoiler l'issue du scrutin, l'on retient cet avertissement sur les risques de la boîte de Pandore qui, une fois ouverte, peut lâcher les monstres discrets, les démons réveillés du passé. Danger induit par la nostalgie, comme par l'oubli du passé, germe de guerre et de chaos, de l'apocalypse et de la fin du temps. Ce livre n'est pas un simple roman. C'est un ouvrage composite, hybride, un patchwork hautement érudit de romans, d'essais philosophiques et historiques, de poésie et de théâtre. Le tout enveloppé d'humour, un humour comme échappatoire, sous toutes ses formes, tantôt drôle, tantôt et le plus souvent, sarcastique, cynique, absurde, noir, mais toujours dans l'autodérision. Cher Georgi Gospodinov, dans Le pays du passé, il y a une phrase qui dit, je cite, « Moi j'étais excellent en bulgare et je suis resté ». On peut entendre par là que vous avez une connaissance authentique de l'âme bulgare, plus pessimiste qu'optimiste, fine et autocritique, mais en même temps pleine de tendresse. Vous emmenez le lecteur avec vous dans toute l'Europe, et plus loin encore, mais spécialement au-delà de l'ancien mur en Europe de l'Est, en Bulgarie. Vous l'embarquez dans la mémoire de l'histoire bulgare, dans les réalités et les sujets qui dominent la vie publique bulgare, dans les souvenirs que l'on peut deviner autobiographiques d'une enfance et d'une jeunesse bulgare. Mais vous l'embarquez aussi et surtout dans une balade découverte de la géographie à la fois physique et affective de Sofia, de Yambol, des bords de la mer Noire et de la Bulgarie dans son ensemble. Lieu emblématique très vivant, nature, son, couleurs, odeurs, goûts et saveurs, costumes traditionnels sont mis en scène comme une tragicommedia dell'arte à la bulgare. Et puis il y a ces personnages avec ou sans visage, avec ou sans nom, qui traversent votre texte sans oublier cette prodigieuse mélancolie bulgare, intraduisible, tellement présente dans vos écrits. Sur les pas du professeur Kazarov, vous incarnez la mémoire de la Bulgarie. Sublime coïncidence, l'International Booker Prize 2023 vous a été attribué le 23 mai dernier, la veille de la fête traditionnelle du 24 mai, célébration annuelle des lettres, de la langue et de la culture bulgare, celle-là même que vous faites rayonner dans le monde entier. Vous êtes la fierté de votre pays et nous sommes aujourd'hui
heureux de vous remettre le prix 2023 et la médaille Konstantin Katsarov, médaille créée par l'artiste bulgare Vensislav Shishkov, portant l'empreinte de la Bulgarie éternelle, tellement chère au professeur Katsarov. Merci d'avoir accepté cet hommage et d'être avec nous ce soir. Au nom du Fonds Katsarovi, nous vous adressons toutes nos félicitations et nous vous appelons ici. Voilà. Alors, j'invite le président du Fonds Katsarov. On va s'avancer devant le pupitre à remettre le prix. Voilà. We're going to just in front of the pupitre. Voilà. Here. Voilà. Monsieur Nicole, je vous donne la médaille à remettre. Voilà. C'est le professeur Katsarov. Voici sa médaille. Voilà quoi. Vous voulez dire peut-être un mot avec voilà quoi. Cette médaille a été créée par un artiste bulgare, fondu en Bulgarie, et pour nous, elle concrétise le visage du professeur tel que nous l'avons connu lorsqu'il était au sein de sa fondation, son fonds à Genève. On est heureux de vous le remettre. Et on souhaite que vous puissiez continuer votre œuvre littéraire comme vous l'avez menée jusqu'à maintenant. Merci. Je vous invite on va faire we'll take a picture. Vous pouvez vous rapprocher entourer Monsieur Gaspadinov. Voilà, pour quelques instants de photo. Merci. Voilà, on peut encore applaudir. Voilà. Merci beaucoup. Voilà quoi. Alors, Madame Boisson de Chazourne et Monsieur Nicole peuvent retourner s'asseoir. Et je passe la parole, voilà, à Monsieur Gaspadinov, notre lauréat, pour le mot de remerciement. Voilà. Merci. Добър вечер на всички. Ще говоря на български, защото тази награда е на името на един голям българин. Благодаря за наградата. Благодаря, господин президент на Фондация Константин Кацаров, на фонд Константин Кацаров. За мен е чест по няколко причини. Първо, защото това е първата награда, първото връчване на тази важна награда. Второ, защото тя е награда на един фонд, основан от българин, който е бил голям юрист и личност в България. Лежал е в затвора за това след Втората световна, след 9 септември. След което е дошъл тук и е станал отново голям. Професионалист, професор, преподавател, автор на книги и човек, който окуражава младите хора, който създава през 1969 година тази фондация, която окуражава и дава шанс на млади хора. Да бъдеш голям в две доста различни държави, като Швейцария и България, означава само, че когато човек има сърце и реши да прави добри неща, няма никакви ограничения на език или на място, на пространство и така нататък. Тази награда също така ми дава още няколко поводи за радост. Когато получих Букър тази година, аз се зарадвах най-много за това, че може и на малки литератури, и на малки езици да се говори и да се пишат книги за големи неща.
В някаква степен това е и смисъла на тази награда. Да окуражава хора, които идват от някогашна Източна Европа, които идват от една прекрасна страна, която често се е случвала в лоша държава. Но въпреки всичко е оцелявала. За мен е много важно, че получавам тук наградата в Швейцария, защото това е страната, в която написах този роман „Времеубежище“. Това е страната, която е част от този роман и след малко в разговора ще говорим за това. Това е страната, в която това е града, Женева, в който е прекарал част от младостта си и е починал тук, е погребан тук. Един от любимите ми писатели, един от най-любимите ми писатели, Хорхе Луис Борхес. И понеже го споменавам, ще кажа нещо, което важи и за тази награда на името на Константин Кацаров. Борхес има една много кратка история, която гласи следното. Бях веднъж в пустинята, казва той. Наведох се, взех една шепа пясък, направих една крачка и пуснах тази шепа пясък на една крачка разстояние. Когато ме попитаха какво правя, отвърнах, променям пустинята. Та с тази една шепа пясък и с тази една крачка ние можем да променяме пустини. Някои го правят с това, което работят, аз се опитвам да го правя с думи. Професор Кацаров го е правил с добри дела и с това, което умее в областта на правото. Всеки от нас може да променя пустини. С това искам да завърша. Променяйте пустини. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря. Merci pour ce très très beau discours, Gorgi Gospodinov. Nous allons avoir droit à un nouvel intermède musical avant le moment d'échange avec notre lauréat. Nous retrouvons le violoniste Aleksandar Ivanak, oui, et qui va nous interpréter de la musique d'un compositeur bulgare, Marin Goleminov. De ce compositeur bulgare du XXe siècle, ça sera une petite suite pour violon seul en deux parties. La première s'appelle Le chagrin de la jeune fille et la seconde Danse folklorique. Aleksandar Ivanov, c'est à vous.
Aleksandar, merci de nous avoir fait entendre le compositeur bulgare Marin Goleminov. Et maintenant, j'invite M. Gospodinov à me rejoindre sur scène pour un moment d'échange. On peut applaudir une nouvelle fois notre lauréat de ce soir. Alors, monsieur Gospodinov, vraiment ravi de cet échange. Est-ce que la traduction fonctionne? Just a moment. Yes. I'm not artificial intelligence. Yes. Technique is complicated tonight. Yeah. Is it on? Yeah. Is it? I think it's working. I'll start and we'll see if the translation is starting. So, c'est la deuxième fois que vous recevez un prix en Suisse. Is that working? Yeah. Yeah, you have the translation. Okay. C'est la deuxième fois que vous recevez un prix en Suisse, puisqu'en 2016 vous avez reçu le prix. Just a moment, because I'm hearing your voice. Ah, no, alors it's not supposed to be my voice in your ear. There is another channel for Bulgaria. Is there another channel, Bulgarian? Is the channel 2, but we cannot choose channel here. Yeah. Est-ce que quelqu'un peut venir régler cet appareil que je ne maîtrise pas non plus? Ou est-ce que quelqu'un a le bulgare dans l'oreille et peut effectivement, voilà. Nous allons commencer. Alors, donc c'est la deuxième fois. Just give me a sign if you hear Bulgarian. C'est la deuxième fois que vous recevez un prix en Suisse, puisqu'en 2016, vous avez reçu le prix de littérature de la Fondation Jan Michalski pour votre deuxième roman, Physique de la mélancolie. La Suisse, effectivement, tient une grande place dans votre roman, puisque la clinique qui est au cœur de l'intrigue est située à Zurich, ville que vous décrivez comme, je vous cite, aussi calme qu'un cimetière. Je continue à vous citer une ville dans laquelle il fait bon vivre et plus encore mourir. Il ne s'agit pas de Genève. Une ville où l'on, je cite, s'ennuie. La Suisse cultive sa part de nostalgie, évidemment. Mais quelle est votre vision de notre pays, la Suisse, pays évidemment choisi par Katsarov dès 1956?
Parlez-nous de nous. Знаете ли, Швейцария има много дълга история в българското съзнание. Чува ли се добре? Добре. Има много дълга история. Всъщност, още през 19 век един голям български писател, Алеко Константинов, е нарекал България Швейцария на Балканите. Това е някакъв си пожелателно. Ние сме искали да бъдем Швейцария на Балканите. Мисля, че Швейцария не е искала да бъде България на Централна Европа или може би греша, не знам. Но Швейцария е важна. Швейцария е важно място, което да мечтаем. Да, може би накрая ще минем към най-простите методи на говорене с микрофони, като едно време. Швейцария е въображаемо място за нас, за българите. Важно място на мечтание. Не е просто конкретна страна само. Това първо. И второ, както се казва в романа, Швейцария е нещо като остров в средата на континента. По ред причини. Швейцария е по-различна от всички останали. Тя има свое собствено време, свои собствени закони, своя собствена непринадлежност. Не знам как ще се преведе тази дума, но непринадлежност. Тя си е тя. Остров в сърцето на Европа. И това е много важно място. Така че Швейцария за мен, когато дойдох за първи път, имаше нещо наистина като от усещане, че съм в своето детство. В идеалното българско село, което не съществува. В идеалното българско детство. И се чувствах много... Предполагам, че така се е чувствал и професор Кацаров. Чувствах се много близко до моето детство. В България, до българското ми детство. Много особено това. Est-ce que vous êtes aussi venu, est-ce que vous avez aussi choisi Zurich comme lieu... Pardon, je crois effectivement que... Est-ce que vous avez également choisi Zurich comme lieu central d'une grande partie de l'intrigue à cause de certains des écrivains que vous citez, Joyce, Thomas Mann? Est-ce que ces figures-là ont compté à la fois pour vous et pour le choix de Zurich comme lieu de la métaphore du voyage dans le temps? Да, благодаря за този въпрос. Да, няма как да пишеш книга за времето, без да стигнеш до Томас Ман и до Вълшебната планина. Както във Вълшебната планина, така и героят, разказвача в Времеубежище, отива да постои малко при Галстин и остава завинаги там. Вълшебната планина е голяма книга, до която в един момент всеки писател стига. Понякога можеш да не си съгласен с Вълшебната планина, с Томас Ман. Можеш да спориш с него. Но това е книга, която не можеш да заобиколиш. И за мен тя беше много важна. Докато пишех моя роман, тази книга стоеше на бюрото до мен. Второ, Цюрих е важен и заради един друг човек, свързан с времето, Айнщайн. Швейцария е важна заради това също. Така че нямаше как да не мина и без него. Нямаше как да не мина без един друг писател, много важен, Джойс, който е погребан в Цюрих, знаете. И аз ходих често, докато пишех този роман, ходих често на гроба на Джойс. И ако не... Предполагам, че сте ходили. Прекрасен паметник на Джойс, който пуши цигара, а в едната си ръка държи книга. Но той не чете книгата. И това е много хубаво направено. Той пуши цигара, прочел е нещо и иска да помисли на това. Това също е свързано с Цюрих. Живях в една къща, благодарение на Литературхаус, Цюрих, близо до къщата на голям швейцарски писател Макс Фриш. Точно срещу къщата на Макс Фриш има една клиника,
психиатрична и гериатрична клиника в прасковен цвят. И тази клиника стана прототип на клиниката на Галстин, на клиниката за минал на Галстин. Така че толкова много неща всъщност с този роман са свързани с Цюрих. Alors, il y a une chose qui, effectivement, vous parlez de clinique gériatrique. Il y a une chose dont nous avons tous peur, effectivement, avec l'âge venant, c'est cette fameuse maladie d'Alzheimer. Et je dois dire que j'ai été rassurée en lisant votre livre parce que vous vous emparez de cette maladie qui est vraiment la maladie du siècle, la maladie vraiment qui nous effraie, et vous la transformez en moyen de retrouver le passé. Finalement, c'est un moyen de donner une autre image de cette maladie terrible et de la considérer moins finalement comme une mort symbolique, hein, quelque chose de mauvais, que comme une opportunité, la possibilité de s'évader et de retrouver des périodes chères. Il y avait cette envie de votre part de dédiaboliser la maladie d'Alzheimer. Да, първо, болестта е съвсем конкретна. Загубата на памет е нещо съвсем конкретно. Нещо, в което, за съжаление, ще се сблъскваме все повече. Това е една от най-бързо развиващите се болести. След като написах книгата, като един хипохондрик, аз веднага отидох да говоря с мой приятел, невролог, и да кажа, нещо забравям имена, има ли нещо? Защото докато писах книгата, проучвах доста за за загубата на памет изобщо. И знаете ли, загубата на памет е нещо много, много човешко. Не трябва да гледаме на него като на... То е страшно, разбира се, но не е чудовище. Ние непрекъснато губим памет. Ние пишем и разказваме истории, защото не помним добре. Ако човек помни добре, пак ще се позова на Борхес. Той има един разказ Фунес, паметливия. Героя му помни всичко в детайли и всъщност е лишен от въображение, лишен от абстрактно мислене. Защото за да имаш въображение, се нуждаеш от празни пространства, които да запълваш. Така че забравянето е част от творческия процес. Човек започва да си съчинява нещата, които вече не помни, и така е принуден да развива въображението си. Но в романа загубата на памет е и метафора. Тя е до някъде политическа метафора също. Тя е до някъде метафора на всекидневието. Всъщност, ние живеем благодарение на многото информация, ние забравяме по-лесно. То е като, ние сме като в лабиринт, в който проблема не е, че няма изход. Проблема е, че има много изходи. Това е проблема на лабиринта. Тоест, проблема е, че имаме страшно много информация и тази информация не ни дава бавността, от която се нуждаем, за да изградим дълбока памет. Защото има плитка памет, има бърза памет, бързо изчезваща памет, но има и дълбока памет. И аз веднага ще кажа, докато скролваме по компютъра или по телефона, тази памет е съвсем различна, много бързо чезнеща, различна от паметта, която добиваме, когато четем книга. Ние четем и в двата случая, но паметта, която изграждаме, е различна. И не на последно място, това, което наблюдаваме и което се случва в света, е свързано и с загубата на памет. Ние повтаряме сякаш отново един период от 1939 година, Втората световна, войните от преди години, повтаряме ги, сякаш сме ги забравили. Или може би защото сме ги забравили. Alors, ce thème de la mémoire,
qui va souvent de pair avec le thème de la nostalgie chez vous, est vraiment un de vos thèmes de prédilection. Votre Physique de la mélancolie, votre deuxième roman, mêlait déjà mémoire collective et mémoire individuelle. Alors, comment vous est venue cette obsession, peut-on dire, pour ce thème? Всъщност няма как да пишеш книги без да работиш с паметта. Всичките ми стихотворения, разкази, романи по някакъв начин са свързани с миналото и с паметта. Но когато казвам минало, аз искам да говоря за едно топло минало. Топло минало. Тоест минало, което е в границите на човешкия живот. Или в границите на живота на твоите родители и на твоята дъщеря. Това е, когато говоря за минало и за бъдеще, имам предвид тези граници. Не ме интересува много пирамидите в Гиза. Те ще останат, те са останали. Няма да останат историите от нашите родители или прародители. Затова аз искам да съхраня тези истории. Историите, които утре ще изчезнат. Това е моята малка задача. Да съхраня малките неща, малките истории, да имаме памет за тези неща, от които в крайна сметка живота е изграден от тези малки истории. Те са страшно важни да останем човеци в някаква степен. Така че това е миналото, което ме интересува и паметта, която ме интересува. В някаква степен и бъдещето, което ме интересува. Alors, dans votre roman, le passé intéresse aussi les États, les nations. Et votre vision des États choisissant par référendum dans quelle décennie ils souhaitent ramener leurs concitoyens est à la fois en fait très drôle, c'est hilarant, mais en même temps, c'est évidemment terrifiant. Est-ce que cette nostalgie, vous la voyez des États, cette nostalgie des nations, vous la voyez comme un phénomène internationalement répandu, ou est-ce que finalement ça ne concerne que l'Occident, que l'Europe? Засяга и разбира се. Тъгата е повсеместна в момента. Преди време се шегувахме с една статия в Economist, че България е най-тъжното място на света. Това беше 2011 година, според този ранг на щастието. В момента България не е най-тъжното място на света. Не защото е станала много щастлива, а защото света е станал много тъжно място. Защото тъгата в момента е разпростряна навсякъде. Това, което се случи с пандемията и с войните сега, всъщност направиха света много по-общо място за живеене, много по-свързано място за живеене, много по-трудно можеш да избягаш някъде. По време на пандемията нямаше как да кажеш, аз заминавам за къде, кажете, Аржентина или за Перу, за да избягам от COVID-19. Не, в Перу имаха най-висока смъртност заедно с България. Аз също избягах от Германия в България, се върнах, но няма къде да избягаш. Светът е станал такъв, че тъгата е навсякъде и ние не можем да избягаме през пространството. Не можем да се спасим в друго пространство. Едно време можеш. Нали? Ние напускаме една комунистическа тоталитарна страна и живеем в друга. Сега това вече не важи до такава степен. Трябва да се измисли нещо друго за, как да кажа, човек да има смисъл да живее. Имаме проблем с бъдещето. Това е сериозният проблем. Имаме проблем с близкото бъдеще, с далечното да не говорим. За него изобщо не мислим. Имаме проблем как да спасим земята, природата, света в следващите 5 години. И трябва да си говорим тези неща. Трябва да имаме отворени очи за това, че нещата са наистина в много кратки срокове заплашени. Така че да мислим за едно бъдеще, което е в границите на човешкия живот и в границите на живота на децата ни. Това е... Всичко друго е абстрактно и някакси понякога лесно става пропаганда. Както ни обещават да бъдем велики отново, както сме били през 10 век.
Какво общо имам аз с величието на 10 век? Аз искам да живеем нормално и човешки, както, не знам, в света от вчера. Да живеем, да помним и да помним уроците от 20 век. Това е важно минало. Ние някак си лесно забравяме, че всички, почти всички, може би в тази зала, ние сме родени в 20 век. Ние сме дошли от 20 век. Ние помним уроците на 20 век. Писателите, които обичаме, са от 20 век. Тези неща още продължават да важат. Même si vous vous tournez vers le futur, j'ai envie de vous demander, dans votre clinique imaginaire, dans la clinique du professeur psychiatre Gostin, quelle époque demanderiez-vous? Celle de votre enfance ou une autre? Ако питате мен, ако си направя референдум и искам да го спечелим, кое десетилетие бих си избрал, конкретна година, разбира се, годината, в която съм роден, 68, но бих си избрал 90-те години. 1990-те, защото се случиха, поне за тази част, от която идвам, за моята страна, България, се случиха страшно важни неща. И се случиха, и не се случиха. Там стои заровено много от това, което в момента искаме да ни се случи, а не се случва. Ако искаме трябва да се върнем там и да оправим някои неща, които не свършихме през 90-те. Но това бяха десетилетието, в което си давам сметка, аз съм бил на 20 и нещо, така че е нормално да изпитвам носталгия към това десетилетие. Но тук сме в страната на референдумите, когато ми хрумна тази идея за всяка държава в Европа, понеже е недоволна от настоящето, иска да направи референдум и да живее в най-щастливото десетилетие от 20 век. Когато ми хрумна тази идея, имаше две страни, които ми бяха, така да се каже, вдъхновение. Едната Швейцария, а другата Великобритания. Това беше... Тук, нали, няма хора от острова. Това беше негативното вдъхновение, свързано с Брекзит, с 2016, защото това беше референдум за минало. За съжаление. И да не влизаме много нататък, но понеже става дума за референдум, няма как да не спомена тези две страни. Vous êtes un fantastique raconteur d'histoires. Est-ce que écrire, raconter des histoires, est-ce que c'était votre rêve d'enfant ou de jeune homme de 20 ans déjà? Vous avez fait des études de lettres à l'université de Sofia. Très tôt, vous êtes devenu rédacteur en chef d'un journal littéraire et conseiller éditorial dans une maison de poésie, la même maison de poésie qui a édité vos premiers recueils de poésie. Alors, est-ce que écrire, vous êtes tombé dedans tout petit? Да, аз започнах да пиша много рано. И започнах да пиша, не знам защо. Човек пише не от хубаво. Понякога се чувстваш малко самотен, отделяш се, четеш книги, пишеш, криеш това, което си написал. Така беше при нас в детството през 70-те години. Майка ми, понеже става дума тук за юристи, майка ми е юрист. И тя през цялото време искаше да ме направи юрист също. Адвокат. И понеже аз казвах, мен ме интересува да пиша, да разказвам. И тя казва, знаеш ли в правото колко много истории има? Ти ще стоиш, ще слушаш в историите престъпления, разни други неща и така ще пишеш. От мен не стана адвокат, но допреди 10 години тя още продължаваше да казва, да, добре, ти нали си писател, вече книги и така, но все пак, ако беше станал един адвокат. България, за поколението на моите родители, до някъде и за моето поколение, това беше така много високо стояща професия. По време на моето детство, децата мечтаеха за няколко професии.
нито една от тях не беше на писател. Момчетата мечтаеха да станат космонавти или в крайен случай шофьори на международни камиони. Да, защото знаехме, че тези тираджии, това е думата, айде да видим как ще я преведете, тираджиите ходиха, имаха достъп до света на Запад. Те можеха да пътуват до Франция, Италия, Швейцария и се връщаха с такива огромни шоколади, които ние нямахме, с цигарени дъвки, никой не ги помни вече, с стари списания Некерман и разни други, и то дънки, истински дънки. И това за нас като деца беше абсолютно чудо. Ние си бяхме измислили една държава, чужбина, така викахме, чужбина. И това общо взето обобщаваше всички страни. Всичко хубаво на страните, които няма да посетим. Така че това бяха любимите професии на момчетата. А да пишеш там нещо винаги е било малко, този не е като другите. Но на мен това ми беше интересно. И публикувах първото си стихотворение много рано, бях на 10 години, помня го и до сега. Помня хонорара, който взех за него. После не съм вземал хонорари, но за първото стихотворение взех. Така че тези неща са важни за едно дете. И останаха, и така продължих. Пишех поезия, продължавам да пиша поезия. Имам книги с разкази, имам дори либрето за опера. Тези 3 романа, много различни жанрове. Aujourd'hui, vous voyagez dans le monde entier. Vous avez reçu des prix pour vos traductions dans plusieurs pays. Quel est, à votre avis, le rôle d'un écrivain aujourd'hui dans le monde? Vous avez grandi dans un pays, dites-vous, où finalement les petits garçons ne rêvaient pas d'être écrivains. Mais finalement, est-ce qu'aujourd'hui, écrivain, c'est un rôle enviable? Quel est le rôle, la fonction? Comment voyez-vous peut-être le pouvoir aussi que vous donne la possibilité aujourd'hui d'être lu et traduit dans plusieurs dizaines de pays dans le monde? Да, в крайна сметка постигнах мечтата на другите момчета от моето поколение, пътувам по света. Само че покрай книгите си не карам камион. Но това е важно за пътуването по света. Мисля, че за нас, за България, това любопитство към света е ценност, много важна ценност. Има култури, които са уморени от света, които вече не са любопитни към света. Понеже ние не сме имали този шанс да пътуваме много дълги години, света е бил затворен за нас. Поколението, моето поколение и на моите родители успя да съхрани любопитството си към света. Успя да съчини свои градове, свои варианти на Париж, на Рим, на Берлин, които никога не беше посещавал. Просто ги държеше във въображението си. Защото когато нещо ти е отказано, ти продължаваш да го съчиняваш. То продължава да живее в тебе. Така че тази тема за пътуването е важна. Но какъв беше въпросът ви? Да се върнем на темата на книгата. C'était sur comment vous voyez finalement le rôle d'un écrivain aujourd'hui, la manière dont aujourd'hui les écrivains sont-ils écoutés? Ce soir, c'est évidemment le cas, mais les messages que vous passez à travers vos livres sont-ils bien reçus? Avez-vous l'impression d'avoir effectivement un rôle reconnu aujourd'hui dans le monde? Да, аз трябва да призная, че съм много щастлив писател. Защото непрекъснато получавам някакви хора ми казват някакви думи, които ме карат да мисля, че книгите ми са стигнали до тях. И най-важното, което винаги съм вярвал, че литературата може да свърши три много важни неща.
Първата е да даде утешение, да утеши. Ние не можем много неща. Имам една история, в която се говори за смъртта на близък човек. За смъртта на баба ми. Когато бях дете, аз спях с нея в една стая и ме беше страх да заспивам. И тя си протягаше ръката, аз протягах моята и просто си държахме ръката докато заспя. После тя пускаше ръката ми и аз продължавах в съня нататък сам. Когато тя умираше, аз бях при нея и държах ръката й. И си помислих, че това е последното изречение от разказа. В смъртта и в съня човек влиза сам. Но до вратата е добре да си с някой. Това може литературата. Дори другите неща не са толкова важни. Това е важното. Да усещаш, че не си сам. Мисъл, за това човек пише, за това човек чете. Да усетим, че не сме сами, да усетим, че сме нормални, че не полудяваме и да се справяме с този свят по някакъв начин. Това прави литературата. Vous êtes aujourd'hui l'écrivain bulgare le plus lu et le plus traduit dans le monde contemporain. En quoi êtes-vous représentatif de votre pays? Qu'est-ce que vous racontez? Qu'est-ce que vos romans racontent de votre pays? Est-ce qu'en vous rencontrant, nous rencontrons la Bulgarie? Благодаря ви първо за думите, за оценката. Сега мога да кажа на майка ми, добре, че не станах юрист. Виждаш ли? Какво? Всъщност, аз вярвам, че човек има, има важната родина за всеки един от нас е родината на детството. Детството е такава родина. Аз идвам от България и по някакъв начин разказвам българското си детство. Но ако вие четете, казвам вие от Швейцария, и усетите нещо общо, значи ние с вас сме от една и съща родина. От родината на нашето детство. Там няма много националното, пропагандата, идеологията не са толкова важни. Човек има вътрешни собствени измерения народното, на родината. И това е важно и си я носи навсякъде. Аз съм сигурен, че когато е дошъл тук професор Кацаров, той се е пренесъл в своята България. Когато аз ходя и се срещам с хора по света, в Лисабон, в Цюрих, в Женева, където и да е, аз нося една невидима България зад себе си. Но това не е нужно, това не е екзотична България. Не е нужно да четете моите книги, за да научите какво се случва в България. Четете моите книги, за да научите какво се случва с нас. Защото което се случва, както казах, на едно място, се случва навсякъде. За мен винаги са били важни личните истории, персоналните истории. И мисля, че това е... Да, моята лична история е българска, но тя е, доколкото е лична, е в някаква степен универсална история. Може би затова книгите ми се четат навън. Alors, il paraît qu'enfant, vous n'aimiez pas le Toblerone, apprend-on dans votre livre. Est-ce que cela a changé? Първо, не го обичах, защото не съм го опитвал. Нямаше Тоблерон, имаше само в едни специални магазини с валута. Там имаше и шоколадови яйца. И когато се смени, когато дойде 10 ноември, когато стената падна и можеше да се купи Тоблерон и шоколадово яйце, в обикновените магазини, аз бях на 21. И отидох, първото нещо, което направих е да отида в един такъв магазин и да си купя шоколадово яйце. И ме беше много срам, защото съм на 21, голям човек и отивам и казвам едно шоколадово яйце. И
от срам обясних на продавачката, без тя да ме пита. Казах, то не е за мен, то е за моя племенник. След това се прибрах в студентската си стая, заключих се и го изядох сам. И си казах колко е важно това шоколадово яйце да беше дошло 15 години по-рано. Колко е важно даровете да идват на време. И за това, ето понеже ние говорим понякога много абстрактно за комунизма, той е в тези малки неща. Едно дете, което иска да опита един шоколад и чака 15 години, за да го опита. Ето това е част от травмата на комунизма. Communisme qui vous a aussi appris la patience, par conséquent. Много, да. Да не ви чуят комунистите. Не, надявам се. Да, проблемът е, това беше най-лошото нещо, че ни научи да чакаме всъщност. Това беше най-корумпиращото нещо. Защото ние чакахме първо да се появят портокали около Нова година и банани. Чакахме да се появи олио, когато нямаше олио. Чакахме да се появят дамски превръзки, когато нямаше. Чакахме да ни излезе номера за кола. За лек автомобил се чакаше около 15 години. Чакахме и накрая, като дойде 10 ноември, деня на, как да кажа, на българското падане на стената, то беше нещо като награда за дългото чакане. Не беше извоювано по някакъв начин от нас. Просто си чакал достатъчно дълго и комунизма също се е развалил, както се развалят другите нетрайни неща. Alors dites-nous sur quoi vous travaillez, qu'est-ce que vous écrivez maintenant. On va terminer là-dessus. Le pays du passé a été publié en 2020 en Bulgarie. Il fait donc déjà partie de votre mémoire. Sur quoi effectivement travaillez-vous actuellement? Sur quoi écrivez-vous? Писателите не обичат този въпрос, аз също. Защото предполага, знаете, работата на писателя е много особена. Докато пътувах насам днес в самолета, после докато се разхождах около езерото, аз работех. Това е някаква непрекъснато жужене в главата, непрекъснато съчиняване на истории. Такава е писателската работа. Тя не е, когато седнеш и пишеш, това е най-лесната част от писателската работа. Всичко друго се случва преди това. Аз съм много бавен автор на романи. Всеки от тези 3 романа е излизал през 10 години. Така че мисля сега да съкратя срока на 5 години, така че ми дайте още 2. Et on sera ravis évidemment de vous accueillir de nouveau à Genève pour parler de votre nouveau roman. Georgi Gospodinov, merci infiniment pour ce moment d'échange. On peut l'applaudir. Merci beaucoup. Et nous pouvons y aller avec notre 3e intermède musical. Nous retrouverons violoncelle. Voilà. Et on accueille à nouveau Alexander Ivanov, violoniste, et Viara Tultukova, violoncelliste. Et cette fois, nous partons du côté de la Norvège avec une passagalia du compositeur norvégien Johan Halvorsen sur un thème de Handel. C'est à vous.
Alexander et Viara, merci infiniment pour cette Passagalia norvégienne finale. C'était fantastique. Madame, monsieur, nous arrivons au terme de cette cérémonie de remise du prix Constantin Katsarov 2023. Deux choses vous attendent à l'étage au-dessus, soit au Ré, le cocktail offert par l'Université de Genève, et puis notre auteur lauréat du jour, Georgi Gospodinov, en dédicace. Merci à la librairie Payot pour sa présence ce soir. Ne repartez pas sans Le Pays du Passé, donc paru en traduction aux éditions Gallimard. C'est un livre merveilleux. Encore bravo et merci à notre lauréat, madame, monsieur. Merci pour votre attention.